ще живееш после с мъжа си? Че какво има да му мислиш? Все няма да е по-лошо от вкъщи. То, че няма. Ама това не стига. За какво ти е да се омъжваш? Ако не станеш дама, графиня, княгиня, дет се казва. Ма как така? Как да стане това? От разговорите трябва да подразбереш кой с какво разполага и на какво разчита. Ако сега си няма дали пък занапред не разчита на нещо. То ти разправи това Жадов, като останете насаме. Ох, Юленка, да пукна, ако му разбирам нещо от приказките. Хвана ме за ръката и приказва. Какво? Все ме учи на нещо. Какво? Право да ти кажа, Юленка, не знае. Нещо много завъртяно. Чакай! Сетих се! Какво е предназначението на жената в обществото? Полино, това като го гледам, не струва. Моя е друга работа. Че какъв е пак твоя? Искам да ви кажа нещо. Само не казвайте на мама, моля ви се. Няма да й кажа, бъдете сигурна. Бих ви го казала, но ме е страх, че ще ме разлюбите. Да ви разлюбя? Това е невъзможно. Наистина ли? Няма да ви разлюбя. Няма, повярвайте ми. Вярвам ви. Ще ви кажа всичко. У дома всичко е лъжа, всичко. И вие не вярвайте на това, което ви говорят. Ние нямаме никаква сестра. Мама казва, че ни обича, а пък гледа колкото се може по-скоро да се отърве от нас. И като сте тука ви хвалят, а зад гърба ви плюят. Възмущава ли ви това? Възмущава ли ви? Аз наистина ви обичам. Вие ме вготявате. Ще ти кажа още нещо. Ние сме съвсем прости. Юленка все нещо поназнайва, обаче аз съм пълна глупачка. Как така, глупачка? Ами така. Нищо не съм чела. Нищо не зная. И понякога, когато ми говорите, абсолютно нищо не разбирам. Вие сте ангел. Как така, ангел? Те не са успели да покорят сърцето ви. Трябва само час по-скоро да ви изтръгна от тук. Ще започнем нов живот. Аз целия ще се посветя на вашето възпитание. Дано да стане по-скоро. Че защо да чакаме? Аз вече съм решил. Вие имате ли познати търговци? Що за въпрос? Защо ме интересува? Така, искам да зная. Добре, но аз все пак не разбирам защо. Ами защото Белогубов казва, че имал познати търговци, които му подарявали жилетки. А като се оженен, ще ли да му подаряват нови рокли, пътове, рокли за жена му? Не, Полина. На нас никой нищо няма да ни подарява. Ние с вас ще се трудим. Нали, Полина? Да. Не, Полина, не. Вие още не сте изпитали върховното блаженство от това да печелиш от собствения си труд. Свикнали сте на готово, но дай Боже, ще го изпитате. Всичко наше ще си бъде само наше. И на никого няма да сме задължени за нищо. Разбирате ли? Да. Искате ли да ви кажа една гатанка? Кажете. Крака няма, а върви. Що е там? Часовник. Ама вие всичко знаете. Така де, а пък аз не можех да се сетя, докато Юленка не ми каза. Дете. Къде? Останете си все такова дете. Вие не сте хубава. Аз съм глупакът. Аз съм за смях. И мнозина вече ми се подиграват. Тръгнал съм да се женя без пари, без средства, без имоти, без нищо. Само с едни надежди за бъдещето. За какво ти е да се жениш? Питай. За какво ли? Отговаря. Васил? Защото ви обичам. И защото вярвам в хората. Постъпвал съм бил неумислено. Вярвам. Как да мисля? Толкова ви обичам, че нямам време за мислене. И аз ви обичам.
дете, Юлинка. Добре дошла, добре дошла. Не отбих се само за малко. Ау, че са ти хубави. Дрехите. Юлинка. Да, всичко от чужбина. Сега аз купувам само най-хубавото и най-модерното. Ама твоето каква, Полина, виж се как живееш. Днешната мода е съвсем друга. Днес е прието да се живее разкошно. Аз ли съм виновна? Ти си щастлива, Юлинка. А пък ние вчера ходихме в градината. Да не ти разправям колко весело беше. Един търговец на покани, ама вечеря, шампанско, фрукти, какво ли не. А пък аз по цял ден си седяла дома. Да, Полина, аз съм станала вече съвсем друга. Просто не можеш да си представиш как парите и хубавия живот облагородяват човека. Ами ти. Това е ужасно. Къде гледа мъжът ти? Кажи ми, моля ти се. Той не ме пуска у вас да идва. Да съм седяла вкъщи, да съм работила. Юлинка. Френски ли са? Леко, Полина, леко. Не опиташ с малко къвга. Опитах. Няма никаква полза. Абе, той обича ли те? Много ме обича. Чай? Не, ами ти. И аз го обичам. Еми, що ме така, значи ти си виновна? Мъжете от добро не разбират. Ти му се подмилкваш и той не си мърда пръста да помисли нито за себе си, нито за тебе. Той работи много. Ама каква полза от работата му? Виж го, моя. Хем не си дава много зор, пък гледай как живее. Що се отнася до къщата, домакинството, моя? Няма равен на себе си. Какво ли нямаме, какво ли за нищо време? Чудя му се откъде намирам и ти, че то е срамно да ви гледат хората как живеете. При нас има закон. Мълчи, не завиждай на хората, работи и за нас ще дойде ден. Ама кога ще дойде? Когато остарееш ли? За какво ти са тогава удоволствията? Всяко търпение си има край. С Богом, Полина! Какво да правя? Кажи му, че не го обичаш. Или още по-добре. Кажи му, че този живот ти е дошъл до гуша. Че не искаш да живееш с него. Ще се върнеш при мама и че не искаш да го знаеш. Аз ще предупредя мама. Точно така! Точно така! Той ще го нарича, че има да се чуди! Кой те знае дали ще можеш? Кой? Аз ли? Само аз знам как свързвам двата края. От всичко съм се лишила. Аз да пребоядисвам и да преправям от старо. Една флюшка не мога да си купя. Нямам намерение да се разчеквам заради то, дето духа! Аз каквото си щеш роля мога да изиграя. И от актриса по-хубаво. Тъй ще го изиграя, че има да се чуди. Само дето ще ми е малко жал за него. Ти не го жали него, Полина. Донесла съм ти една шапка. Ти не го слушай този твой мъж. Моля ти се, набий ми в главата, че няма да го обичаш за това дето духа. Юлинка! Боже! Юлинка! Леко, Полина, леко. Боже, колко е хубава Юлинка! И ти го разбери, глупачки. За какво друго да ти обичаш тия мъже? Кажи му, дай ми всички условия. Дай ми да влезе в обществото, тогава ще те обичам. Той си държи на кръвността и те прави нещастна. А ти си мълчиш. Само да беше помолил чичо си. Веднага щяха да му дадат същото доходно място, като на моя. Ей го! Иде си! Добър вечер! Добър вечер, Фелиси Герасимовна! Ох, че съм уморен. Работа, забрави какво е почивка. Сутрин на служба, денен по уроци, вечер. Пак работа. Правя извадки от едни книжа, добре плащат. А ти, Полина, вечно нищо не подхващаш? Вечно седиш с ръце на скута. Веднъж не съм те заварил да правиш нещо. Те са ми другояче възпитани и не са научени да работят. И много лошо. Който не е научен от малък, после трудно свиква. Аз ще трябва. За какво ще й трябва? Аз да не съм я готвила слугиня да я правя. Ние сме на различни мнения, Фелиса Герасимовна. Аз искам Полина да слуша мен. Тоест искате да я направите слугиня, значи
Сбъркали сте адреса, друга трябваше да си вземете. Прощавате, сме други хора, друго яче го разбираме живота. На нас благородството ни е вродено. Знаете ли какво ще ви кажа? Да съм знала, че тя бедната ще води такова окаяно съществуване, нямаше да ви я дам за нищо на света. Моля, не втълпявайте, че нещастна жена тук виж. Наистина се помислила за такава. Да не би пък да е щастлива, по-окаяно положение за една жена. Здраве му кажи, друга да беше на нейно място, кой знае какво би направила. Не стига си се превземала, съжалиме. За тебе всичко е превземки. Ти не обичаш да чуваш истината. Добре, ще си поговорим после за това. Няма за какво да говорим.